Здравейте, хора! Днеска сме с Алекс на река Въча, ще ловим пастърви и мислиме този път да им скъсаме шортите, а? Да. Този път мислим да ги разбием. Така че ако попадате на този канал, това е канал за риболов. Може да се абонирате за канала. С камбанката. За да получавате известия, когато качваме нови видеа. Сега ви пожелаваме приятно гледане. Айде! Фаналия! Е, браво е! Почна ги! Браво! Айде, първата! Първата! Много е красива. Айде. Айде, още една пастърва. Айде. Айде, още една. И много се дърпа, бе. Майко, ебати кефа, ебати якото нещо. Право ги разцепам. Знаеш ли до този камък ще има риба? Ето е, фанах я веднага. Ела. Ой, къде отиде? А, ето. Ще дърпат, бе. Е, там! Там, мирно! А, Алекс, пак на горната нимфа! Фанахия! Та от вчера! Ох, ох, ох! Мале, как щях да си изтрепа! А, та взела на долната нимфа! Обаче са мега красиви въртле! Много са красиви. Опа! Е, вижте, хора, каква е готина. Много яка, манифа. Така. Айде, до друга. Пак на горната! Още една, пак дребна. На долната! Да, къде я имаш? Айде, Алексе! Айде! Я да видим! Охо! Я чакай! Чакай се, я. Чакай да дойда при теб. Чакай! Я да видим си какво става тук. Мале! А, луди се, нали? Откачи ли? Екстра, бе, браво, бе! Там е някъде седма пастърва вече. За днеска. И съм вече почти 30 минути на реката. Ами е седма риба. Басо якото. Чакай. Ай, рибенце. Ето на фон. Браво! Още една топалка! А, удари, ето! Фанах! Само дребни, бе! Къде са големите? Големите са отишли при брат, при брата каси. Чакай сега. Майко, мило, гледай. Айде, миличка. Къде да е тия? А, не знам коя вече ми е. Осма ли, девета ли е. Сто. Айде. Нимфата. Държите опълното.
И извозвате. Извозвате. И когато усетите така леко по-силно, например, тук, когато усетите, това е от риба. След като усетите това, засичате и я хващате. И тя е тука. И се откачи. Дома се е видял на камерата върха. Значи точно в това верича. Се точно е там. А, повечето е, ето това. По-тежка нимфа отгоре, с малко повече. А по-леката нимфа е отдолу. А повечето от горната до долната нимфа е около 50 см. Оп, айде още една. Обаче тая е добра. Обаче тая е добра. Тая е добра и май ще се наложи да изкарам кепа. Обаче, искам да видите вайцата, гледайте какво прави сна. Това за днес май е трофейната. Май за днес тая е трофейната. Ай сега тази пастърва, ако му е буде. Тогава не знам какво ще става. Ето тук. Вижте какво е красиво. Ай. Пастървите се държат е по такива виричици, като ето това. Те са точно зад виричите. Казваш, бе! Що не казваш? Що не казваш? Оле, Алекс е ковна огромна! Защо не казваш, бе, Алекс? Ма казвай, че хващаш, бе! Казвай, че хващаш, бе! Казвай, че хващаш! Хора, отиваме екипа на Алекс, голямата риба. Ка? Къде е Алекс? Ехе, браво! Екстра е! Още една. Ето я. Айде, миличка. Кофти, че се откачил на Арио. Айде, тази се откачи. Айде, още една. Не, що не казваш, че бащаш, бе? Дай, пускай вече. Пускай. Е, тук по-на, тук. Пусни, че ще си плава. Пусни, че ще тръгне. Пичо е, тая нимфа беше закачена на моя кеп. И тая същата като моята. Едно към едно долната. Отивам, викам, че аз съм скасал. Отивам, моята е там. Оп, и аз съм бил фанал на Алекс нимфата. А, ето я на Алекс нимфата. Тоест две. А третата, той няма трета. Аз скъсах от 9. Той скъсал от 9, сигурно е закачил кепа ми, дръпнал е рязко и е скъсал.
А, и аз вънах! Дубъл, дубъл! Дубъл! О, и аз вънах една! А е, обратно. Кука без контри се откача лесно. Ще изкараш ли? Хубаво, айде! Чакай! Еха, браво бе! Екстра! Браво! Айде, още една! Хванах я! Ето я. О, паланка! Айде, обратно! А, пока ги хванах! Как стана? Не знам. Какви малки зубки има. Айде. Ето. Ето я. Мале. Тук е гол след гол. Майко! На долната! Фанах! И е добра! Браво, Алекс! Браво, бе! Я да видим. Мале, какви скоци прави. Давай, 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 докарай я към тебе, докарай я. Кепвай! Ха-ха, браво бе! О! Дай, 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 дай! Кепни бе! Браво, Алекс! Где я ехал? Сал. Чекай, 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 ще скъса! Ще скъса, ще скъса! Ето за камерата. Хайде, връщай. Вижте какво е хубава красавица и вече ще я връщам. Браво бе, Алекс, чо. Браво бе. Добре, оправи се. Хайде. Няма снимай. Тя ми удари. Дай сега, бе, дай кепа нещо. Ами, това беше хора за днешното видео. Наловихме доста риби, много се накепихме. Абонирайте се за канала с камбанката, за да получавате известия, когато качвам нови видеа. Чао и ще си на следващото видео!